Наши студенти се завърнаха от Ню Йорк, където участваха в симулацията националния модел на ООН. В международната конференция право на участие имат студенти от специалности в сферата на вътрешната и външна политика, икономиката, социологията и други материи, свързани с международните структури. Ежегодно симулацията събира повече от 4000 участници от над 300 университета в целия свят. Студентите играят ролята на делегати, представляващи различни държави от структурата на ООН. Единственото условие е държавата, чието интереси защитават, да не е тяхната родина. По време на конференцията се обсъждат глобални теми и се съставят проекторезолюции. Проектът е насочен изцяло към младите хора. Да се повиши информираността им относно как функционират международните организации на първо място, каква е структурата им и на второ място, кои са темите, които се обсъждат и как младите хора могат да имат позиция по тези теми. За втора година студентите от Асоциацията на студентите по социология към Софийския университет взеха участие в най-мащабния студентски проект. Един месец е бил необходим на кандидат-делегатите да подготвят свежи идеи, за да конкурират своите колеги от чуждестранните университети. Тази година студентите избраха да защитават интересите на Естония заради сходната история и развитие с нашата страна. От друга страна, Естония е страна, която в технологично и в някакъв друг тип отношение, дори доста по-напред от нас. Така че, може би, ние като студенти в Софийския университет, дори и самата ни страна България, можем да научим доста от опита, който Естония има в IT. Един от тазгодишните участници в конференцията бе Рени Христова. Рени учи право, стипендията печели след успешното си представяне в големият избор по БНТ. На конференцията на ООН Рени и нейните съотборници защитаваха правата на бежанците. Ние имахме възможността да дебатираме с Ирак, различни африкански страни, с Германия, с Великите сили. И беше интересно, че успяхме да привлечем и тях на наша страна и в крайна сметка и нашата резолюция да бъде приета. Българските студенти ще имат възможността да премерят своето красноречие в международната инициатива и до година.